Здравейте всички, аз съм NarkoBG, играем The Walls в един сервер, ще има IP. Тук хората искат някакъв си Богдан, не го знам. Сега ще ви кажете здрасти на YouTube. Играем The Walls с един Богдан нещо си. И аз съм се развил, това са ми айтемите. Тъй, значи сега ще съберем още малко дърво. Още не сме до никъде, защото при малко почнахме. Сега ще си преобработим дървото. Ще си направим така Workbench. Оу, шит. Добре, айде, ей тук. Сега си направим пръчки, да си направим меч, да си направим и кирка. Вземи я де. Тия не знам за какво са. Мисля, ще си направим бисквиди. Бисквиди. Имаме таки 16 бисквиди. Бисквиди с Д. Защото старите хора казват бисквиди. Добре, на това Богдане, ако гледаш този клип, се абонирай за мене. Или нещо такова подобно. Харесай, абонирай се, споделяй, напиши коментар. Харесай. И какво ти падне, надявам се най-вече да се абонираш, за да имам повече абонати, защото виждаш, че нямам никакви мисля. Не съм гледал. И да, ето, Нарко, нали в YouTube ще го качваш? Да, ще го кача в YouTube. Имам си лампичка. Така, сега, взем камък. Трябва да хапна бисквиди. Тако. О, какво направих? Само да си изкарам това тук горе, да виждам колко минути стават клипчетата. Така, да изкараме пръста, да изкараме и това. Так. Да, се качваме горе. О, ще си намаля малко. Така. Само да видя някой дали ми е писал нещо. Не, нищо не са ми писали. Да, я съм си смеча. Тук имаш, че... Да, тук си свалих нужните айтеми. Всъщност направо ще служа в този чест. Това не ми трябва. Не, ще ми трябва. Ще правя Skybase. Това не ми трябва. Този камък ми трябва. Това не ми трябва. Това не знам, може да ми трябва. Тревата не ми трябва. И да си почваме Skybase-а. Не, тоспа. Как ще почваш Skybase-а? Това да не мога чупа. Не мога. Няма почваме Skybase, защото още е рано. Тук имаме торче. Моля да си взема единия. О, да, взех си. Ще си направим нова миничка и тук. Абе, аз коса. Значи в сървъра има, тук го пишем, Minigame, Skyblock, The Walls, Leaf. Днеска влязох Paintball и Survival Games. Сега дай да си направим една лопатка. Така. Айде. Така, има си лопатка. Тъй. Камък. Толкова бързо камък, никога не съм виждал. Сега... Добре, хора. Така има малък лаг в сървъра. Щом никой не иска да играе, освен Богдан, той ще си го проси. Няма да се види в клипа си. По-хубаво да се видиш в клипа, да се радваш. И виж, какъв съм пич. Обаче, съжалявам, Богдан, не почнах клипа, когато бяхме там горе да те видят, но после ще те видят, надявам се. Да не ме лагне, нещо да не ме изкара от сервера. Така, вземем камък още. Значи сега, ако намерим айрон, ще е добре. Нещо бъгна. Какво? Богдане, ко правиш? Тъй.
печка, не знам дали ще ми трябва. Нещо за печене не нямам, така че ще си взема камъните. Ще си направя една така кирка. И ще си я взема. След това ще си направя такъв меч. И ще си го взема и ще си ги подменим так. Так. Кога? 17 минути ли има? Не да знам. Чай да го видим, ако се вижда. Оп. Я ся. Ще скоча направо. Ехей! Сега ако си дръпна това. О, Богдане! Богдане, ела дет те спална. Да те видят хората. Нямам Optifine, така че не мога да ви го покажа там. Но мисля, че ще може да го видите едва. Да, виждам от това. Виждам едва и там така му видях името. Богдан, добре. Някъде и там би трябвало да е. Те я знам. Не знам. Тъй. Мисля, че е там. Де го знам? Не те знам, Богдане, къде си. Имах предвид там, ако си излязъл, твой проблем. Опа, какво? Ако си излязъл, твой проблем. Тъй. Сега. Тъй. Значи. Отиваме вече. О, чакай да хапнем пак бисквиди. Ще погледнем какво има на там, да видим за чест, защото аз тук не идвах. Какво? Какво има тук? Ох, майко! Тук трябва да внимаваме, така. Така. Да няма нещо. Добре, връщаме се. Такова нещо не съм очаквал да ми се случи. Тъй. Ще си инчанктнем работите. Аре, бе, по-бързо. 8 минути! Олеле! Аз не мога да снимам целия. Добре, хора, ще го направим на... ще го направим на 2 епизода, да не се сърдите. Така. Сега. Това. Да си... Опа! Да направим ето така. Никакъв левел не ми дигна. Да си инчанкнем меча поне. Сега имаме TNT, такива имаме. Които не знам за какво са. Нямаме бутон. Дай си направим бутонче. Така. Тези не ми трябват. Надявам се да не ми трябват. Отрова! Бягай, Богдане. Ще те отровя, да знаеш. Динени семена. Ще си засееме дина. Динка. Уху. Так. Другите не ми трябват. Така. Абе. Така нещо. Добре, да идем пак да потърсим, защото виждате, че намираме. Така. Я да видим така какво има. Нещо ми се привидя. Не, нищо. Добре. Сега приключваме епизода след 1-2 минути. И казах, че ще е на 2 епизода. Някой да не чуе, че не е на 2 епизода и да се сърди после. Така. Добре. Какво това е? Богдане, къде си?
Явно тук няма нищо. Чародейска маса. Имаш ли ти? Айде ми. Добре бе, айде. О, огнен снаряд. Добре, това не ми трябва, това няма да ми трябва. И това. За кое лъжа, бе, Богдане? Еми, на клипа ще видиш. И добре, хора, това мисля да бъде епизода. Надявам се да съм ви забавлявал. Очаквайте и втория епизод и да, чао!